Здравейте! Днес искам да ви кажа няколко неща. 3 неща, моите любими 1, 2, 3. 3 неща за повече увереност пред камерата. Аз съм Маги и съм треньор по увереност пред камера. Това, което правя последните няколко години, 4 ако трябва да бъда точна, е да работя с жени, които искат да бъдат уверени, да предават своите идеи, продукти, знания, умения, опит чрез видеосъдържание и да бъдат по-уверени, да не забравят мисълта си, да знаят къде да гледат, кога, какво да говорят и така нататък. И така, 3 стъпки за повече увереност пред камера. Първото нещо, което би ви помогнало изключително много е да знаете какво искате да кажете на вашата аудитория. Да знаете какво говорите, за кого е предназначено и каква е целта на вашето видеопослание, на вашия разказ, на вашата тема, на вашия вебинар или това, което сте излезли да създавате в публичното пространство. Второто нещо. За да имате повече увереност пред камера, ви е нужно добрата стара практика. Ако стоите и чакате да станете готови, да се подготвите, да имате перфектната светлина, ясна мисъл, чудесен парфюм, високи токчета, тези, които са били в класовете, камерата ме обича, знаят за какво говоря, няма да стане. Добрата стара практика е второто нещо, което ще ви помогне да бъдете уверени пред камера. И третото нещо, за да бъдете уверени пред камера, едно от най-добрите неща, което можете да направите, когато включвате копчето и започвате да говорите, е да споделяте собствения си опит. Не се опитвайте да копирате, не се опитвайте да бъдете някой друг. Споделете себе си, споделете опита си и аз ви обещавам, че след първите 5 включвания вие ще бъдете по-уверени, отколкото въобще някога сте си представили, че можете да бъдете.